Така, идеята на нашата изложба ще се разбере, надявам се, от присъстващите, от хората, които идват, но и от нашите, така да се каже, видеоинтервюта. Първо, много държа да се знае кой кой е. Казвам се Вихрони Попнеделев и съм професор по живопис с доста дълъг щат в Националната академия за приложни изкуства. Преподавам по живопис специалност текстил. Преди много години, още в младостта си, ние правихме едни неща за собствено удоволствие, които са съвременното изкуство. Съвременното изкуство, бих казал, че всички разбират от съвременно изкуство, бих казал, всички са наясно какво са, бих казал, че има много преподаватели по съвременно изкуство, които дори не би трябвало да имат право да преподават това, защото не са го завършили, а или са чели някакви чужди мисли, или ги преповтарят, но както и да е, наместили са се и са вече корифеи в областта на съвременното изкуство. Съвременното изкуство е нищо друго, освен пълни права на художника да се изразява както поиска. Не говоря за класическите начини на изразяване. Скулптурата, метал, дърво, всички разни такива неща. А всякакви други форми, които човек без образование, без каквото и да е, би могъл да използва. Така, ще говоря друго. Например, за да пробиеш, в смисъл, можеш да правиш всяко изкуство и никой да не те забелязва. Свидетел съм на много добри автори на съвременно изкуство, които така и не бъдат отбелязвани, така и не бъдат възнаграждавани и не са, така да се каже, в топ класациите на световното, европейското, българското и каквото и да било то класации и, така да се каже, индекс на големите художници. Трябва да си на първо място от Остап Бендер, за да може да направиш така магията, да събереш много поддръжници, да нямаш никакви скрупули, да правиш всичко възможно, за да можеш да продадеш това съвременно изкуство. Защото иначе всеки си прави вкъщи съвременното изкуство. Но за да можеш да го продаваш, за да можеш да живееш от него, ти трябва да влезеш в една лодка, било то с политици, с кметици, да бъдеш кметски съветници, да буквално да използваш всякакви възможности за влияние, натиск и така нататък. Свидетели сме сега точно на това. В не само национален, не само европейски, световен мащаб. Не бих казал, че няма добри качества в съвременното изкуство. Има. И то много добри. Но не бих казал, че всички те са оценени, а всички, които са оценени, имат някаква стойност. Огромно количество са абсолютни глупости, които са облечени във формата на съвременното изкуство и имат претенции като такова. Още един път повтарям, за да правиш съвременно изкуство, това е различно само медията. Трябва да имаш много добра идея, трябва да бъде обмислена, трябва да имаш внушение, безспорно, но всичко може и без тях. Може, ако се намериш, кого да излъжиш, за да ти плати. А след малко ще ви обясня какви ентусиазми сме били ние, 5-6 човека, които на времето тръгнахме да демонстрираме и да правим съвременно изкуство. Забравих и нещо много важно за морала. Сега трябва да имаш малко по-специален морал, който да ти дава възможност с тиникилни очи да бъдеш към всичките те, които те разобличават, които ти казват, че правиш глупости, но си иначе много добре посрещат от журналисти, които и те не разбират за какво става дума. Но понеже е модерно, и те казват, да, колко интересно, господа, дами,
Виждате ли тук един нов автор? Той е син на еди кой си, а пък той пък е син на еди кой си. У нас шуробаджинащината също много развива съвременното изкуство. Предполагаме, в чужбина е така. Но най-вече зависи от морала. Морала ние го имахме на времето. И този морал не ми дава възможност аз да проявя всичките те качества на Остап Бендер, от които се срамувам, и се занимавам изключително с живопис. Имам арт-център, имам и галерия, в която ще си излагам само мои неща. И така да си кажа, съм се отделил от всичките превзети изобщо измислени неща, които дават държавата ушким с намерение да подкрепи изкуството. Обикновено тези, които най-много реват, те изобщо не би трябвало да бъдат подкрепени. Аз така мисля. Ако имаш нещо да кажеш, ще стоиш гладен, ще се наложиш. А не да чакаш и да ревеш по стълбите, навсякъде да разправиш, че ти си невероятно кадърен, само че няма кой да те финансира. Абе, гледай дома ти и през останалото време си прави съвременното изкуство. Ама не, всички да ти стоят мирно, защото ти си бил достатъчно никадърен да не можеш да се храниш. Goodbye! Не забравяй да обясня кой съм. Както твърдях, че най-много искам да се знае кой какво е, много хора ще се очудат, като ни права съвременно изкуство, как си вада хляба. Трябва да ги успокоя, че си вада много добре хляба. Имам арт-център, който съм кръстен на своето име, защото сам си го построих. Не искам нищо да имам от държавата. Нямам откупка от държавата, от по-рано от 90-те години. Нямам никаква откупка. 5 лева нямам от държавата. Но арт-центъра се събират много деца, много родители, много колеги от чужбина, от всякъде, които са всичките с добри намерения. Хора, които аз уважавам и те ме уважават. Освен това, изпитвам истинско удоволствие и удовлетворение, когато мой клиент ми се обади и ми казва колко е щастлив да притежава моя картина, защото за около 20 минути релаксира и се изчиства от гадното настроение, което събирал цял ден. Това го казвам не да се хваля, а защото мисля, че живописта има тази цел. Затова правя само единствено живопис. Разбира се, живопис под формата на керамика, на дървопластика и какви ли не други неща, но първо сам си ги правя, сам си ги режа и, както казвам, нямам нищо общо нито от община, нито от държавата, нито от някой, който е решил да се подмазва ушким, защото това би му донесло някакви дивиденти. Така, сега ще говоря за най-интересния период в живота си, когато бяхме млади, щастливи и правихме всичко, без да обръщаме внимание кой ще ни плати това. Никой не ни го плащаше, но ние го правихме с огромно удоволствие. Събрахме се едни много добри живописци. Събрани Филип Зидаров. Филип Зидаров го харесва много отдавна, още когато бях студент. За пръв път прочетах отрицателна рецензия за художници. То не за художници какви до са, а това бяха художници от тъй нареченото ателие на армията или нещо такова беше. Полковници, подполковници, генерали, не знам какви си още хора, така под пагон, които държавата субсидираше, толерираше и те рисуваха военни тематика и така нататък. Разбира се, бяха изключително важни, добре, скъпоплатени и Филип ги направи на нищо. Аз тогава го заобичах, защото обичам смелите хора. Обичам независимите хора. Същите такива бяха другите ми колеги, които ще видите в тази изложба. Това бяха смели индивидуалисти, общо взето ни обединяваше някаква
нашите теми за работа и начинът на поведение и така нататък бяха като градски момчета. Темите, които работихме като живописци, нямаха нищо общо с някаква БЗНС идилия или комунистически разни натягания или портрети на комунистически вождове. Това бяха смели, индивидуалисти, великолепни живописци, които аз обичах. Сега ще сложа очилата, защото ще трябва да отговарям на някои въпроси, които са за всички от нас, нашата група. Така, как се стигна до идеята да събере група града? Еми така се стигна, идеята беше на Филип. Бяхме много щастливи, но когато почнахме да правим, да изчистваме идеята за изложба без картини, защото всеки един от нас правеше картини. Не беше интересно. А всеки един от нас си правеше интересни тъй нареченото съвременно изкуство. Било то на една разходка в планината нареждаш камъни или съчетяваш някакви дървета или имаш други идеи, които не могат да се изразят по друг начин, освен с възможностите на съвременното изкуство. Ето това е. Просто темата може да ти е каквато и да е било, но за да се изрази, да се направи и да се поддържа, ти трябва да използваш други материали. Не става дума само с живопис, не става дума с илюстрации и така нататък. Надявам се да видите в изложбата, ще представя едно от нещата или две нещата, които съм правил, да видите, че по друг начин това не може да се каже. Разбира се, имаше рискове. Рискове за неуспех, което за нас това изобщо не значи, че аз никога не съм се съмнял и какво ме интересува успеха. Важното е аз да си начеша крастата, така да си каже, това, което ми се прави, да го направя. Всички бяхме, така да си каже, много уважаеми членове на Съюза на художниците. Имахме уважението, награди, много награди. И бяхме до голяма степен независими, решителни, смели и кадърни. Подготовката е много трудна. Значи, защото когато съчетаеш няколко индивидуалисти, тогава се проличава, че наистина си трябва дълго и внимателно обсъждане. Ние почнахме да правим от това обсъждане в различни ателиета на нашите членове, но се оказа, че винаги някой го търсят по телефона или някаква работа в семейството, или в данъчните, или кой знае какво, и не ни дава възможност да обсъждаме равнопоставено всички въпроси, които откривахме, че съществуват. Затова решихме да ходим в... имахме тогава възможност да посещаваме такива центрове на СБХ, в Карлов, в Копривщица и още къде ли не, които след това Съюз на художници разпродаде по ред причини, да си вземат заплати, примерно. Така бяхме, например, на едно много интересно посещение в Карлово, където Гледия сега купи билетите, той пък купил билети в две различни купета. В едното купе, освен нашата група, имаше две момичета, които буквално ни пречиха за разговорите. И ние ги помолихме да се преместят нашите места в съседното купе. Те не искаха до момента, като Андрей и Даниел запали една пура и те изчезнаха светкавично. Ето още тогава в купето почваме да съждаваме за всякакви възможности, какво можем да направим и как би се отразило добре цялостния облик на изложбата. Така, спомням си, че даже понеже ние имахме, разбира се, и много противници, зависници, и то, разбира се, човек, когато тръгне да прави нещо, винаги се намира хора, които се съмняват. Те много мислиха, че ние се събираме да съборим Съюза на художниците, да вземем властта. Или кой знае, може би си мислиха, че ще отровим шефовете в Съюза на художниците. Никой не му дойде на акъла, че всъщност ние сме свободни художници и имаме свободни размишления, не сме калапирани, не мислим като тях, ние сме различни. И точно тази различност ни обединяваше.
Всичко това, съдържанието, облика и посланието на бъдещата изложба беше вече избистрено. Бяхме наясно кой с какви неща ще участва и почнахме мислим за материалното изражение. Да поговоря малко за финансирането. Финансирането беше единствено и само наше. Сега има вече какви ли не начини да се изкопчат пари и най-вече общински, които никой не вади директно от джоба си. Това, което като живописица аз го усещам и затова на мен ме е сладостно. Но тогава ние за всяко геволия си плащахме. Какво беше? Първата изложба беше изложбата в града. Разбира се, всичко това създаде много интерес в публиката. Почна да се появява, знаеше се, че нещо готвим. И имаше доста голямо напрежение за това какво ще се прави. Всичко това, което правихме, разбира се, ние си го купувахме, подготвяхме, работехме това. Но ми хареса, например, че се стигна до такава степен да изчистим всички неща, свързани с изложбата, примерно за звуковия фон. Направихме освен осветлението, по-специално прожектори и така нататък. Всички наши обекти представяхме както трябва. Стигна се до груба звуковия фон и направихме такъв запис на градския шум, който пасна прекрасно. Общественият такъв отзвук беше невероятен. Първо трябва да спомена участието на Иван Кирков с неговата благословия и с благословията на другите членове на Съюза на художниците. Не беше разрешено да се направи тази изложба, защото имайте предвид, тогава нищо не можеш да покажеш без разрешение, без оценка и така нататък. И това беше си чиста революция в ония години да те разрешат да направиш изложба, която никой не вижда. Какви са тези неща? Нито пък знаят каква стойност са. Ето сега, ето това е, че съвременното изкуство дава възможност автора да се сложи цена 2 милиона или 10 милиона. И ако намери кой да ми го купи, а може и да си поделят след това печалбата, но факт е, че се намери кой да я купи. Така че получи се много интересно, имаше много поддръжници и много хора, които харесаха нещата и според мен видяха възможности да почнат да бълват и те съвременно изкуство. Кури се викат, но така се оказа де-факто. Хора, които историци на изкуството, защото те са историци на изкуството, те не са нито художници, нито са участници в изкуството, за да знаят точно какво са, те просто се учат коя година, кой какво направил, коя от другата година, каква са общите тенденции и не са оперативни критики, така да се каже, които са наясно общо, но просто им хареса като един бъдещ добър бизнес. За съжаление, аз и сега го правя, но не се сещам за бъдещето на една проява. Примерно да го снимам, да го дигитализирам, да дигна шум около едно събитие и така нататък, и така нататък. Ето защо ние най-малко имаме, така да се каже, снимките, било то, историята, отзвука в вестниците. Аз нямам почти нищо тогава. В мен са останали добри, хубави спомени на едни години, просто което това време явно няма как да се върне. Надявам се да някой друг да е снимал и по този начин да се е дал някакво отражение да остане. Но тогава не сме и мислили, че толкова пък ще се обръща внимание на съвременното изкуство. Аз си мислих, че много хора, които в живописта хич ги няма и цял живот повтарят чужди постижения, ще се насочат в съвременното изкуство, за да търсят някакво удовлетворение и да се успокоят. То се оказва страшно нещо. Всеки е разбирач, всеки е велик майстор,
Никой не понася другия. Тъй, че този отзвук най-много ме изненада. Да поговорим по-нататък. Защо останахме група, след като бяхме направили тази изложба, града? Много ми беше интересно, че до такава степен беше зомбирано населението, че се чуваха: ама вие знаете ли, че сина на Тодор Живков влязъл в изложбата и е харесал? Като че ли той е най-големият критик и че той е най-големият разбираш на съвременно изкуство? Всички този народ вече е готов да те учи как се прави съвременно изкуство и да ти каже, че ти си в андърграунда. Ти понеже не се снимаш постоянно в програма 1, 2 или 3 там на българската телевизия, не си постоянно пред очите на камерите, не си постоянно на обществени вечери и така. Аз между другото избягвам всякакви дори вечери с хора, които ме обичат истински и ме харесват като художници, ги отбягвам тези срещи вечери, защото са много задължаващи. Много обичам да съм свободен и независим. Така, стигнахме до там, че ни хареса нашето общо така съществуване. И тогава решихме да правим по проект, идеята беше на Андрей Даниел, да построим една вавилонска кула. Разбира се, нямаше да стигнем до Господ, но със съвременните изразни средства, такива, които на времето са имали, когато са строили Вавилонската кула, са ступли, ние решихме да я направим с съвременни материали, най-различни железа. Между другото, тогава да имахме някакви, ето това не си спомням как, защо имахме те невероятни права да вземаме желязо от тези складове за отпадъчно желязо. Решихме, отидахме в Габрово, като българския Манчестър, там да направим тази кула. Или може би идеята беше в Габрово да направим нещо. Не мога да си спомня, но домакин беше Нетко Слаков, той сигурно знае много по-добре. Важното беше там да успокоим колегите, че всичко това правим за собствена сметка. Общината, държавата няма да дават парите, които се полага на грабовските художници, така че да не ни се сърдят, защото вече почнаха да ни се сърдят. Невероятно беше интересна работата по изграждането. Тогава нямаше GSM, нямаше мобифони, нямаше фирми, които да им поръчаш кулокран и камион. Представете си, 3 тона желязо, как намерихме начин да го пренесем в центъра на Габрово, как партийният секретар на Габрово каза, тук ще бъде Вавилонската кула, и ние изсипахме веднага един самосла с бетон, да е запечатано, за да не би утре други ден той да каже, по-нататък ще е Вавилонската кула. След това намерихме един великолепен заварчик, защото тая кула почваше да става обект на много интерес на децата и те почваха да терят по нея и тя трябваше да бъде много добре заварена. Намерихме паспорчик, Чичо Илия, Чичо Илия ни помогна и той миличкия заваряваше всякакви глупости, които му кажем, той ги заваряваше. И той стана един от авторите, защото просто разбра каква е идеята, разбра колко е полезен и си върши невероятно добре работата. И сега го поздравявам, много ти благодаря, брат Илия. Когато завършим и се почерпихме, някой или той, не знам кой, но поръча една песен Градил Илия, Килия, която беше прекрасна. Стигнахме до галерия града. Разбира се, имахме какви ли не още занимания. Ние бяхме една група приятели, които се обичахме и всичко ни беше до колени. Вървеше ни работата, плащахме се за което, не чакахме нито европейски пари, нито комисии, нито Министерство на културата, никакви счетоводители, никакви такива ни не интересува, защото вадихме от джоба си парите и си плащахме всичко. Направихме галерия града. Тя беше на едно хубаво място, на Раковска, там където беше след това седи се. И тръгнаха наред с изложбите.
Тръгна и гостуване на други художници, до момента, докато не ни напълниха с предизборни материали и трябваше да закри галерията. Там оставаха няколко постери и плакати за изложбите, които са интересни. Но нещо много, много от този период не мога да си спомня какво ставаше. Друго нещо, което беше много интересно, Филип се представи блестящо в разпродажбата на постери на Кристо. Тогава писахме на Кристо едно писмо, в което обяснявахме, че имаме нужда, събираме пари и така нататък, и бихме, много би ни се отразило добре, наистина имаме тези идеи, да направим една галерия за съвременно изкуство. Аз бях много изненадан, когато се получи негови неща, които разпродадахме постерите в НДК, мисля, беше търга. Филип си свърши работата прекрасно. Намерихме купувачи, намерихме и хора, които се интересуват от Кристо. От Австрия дойдоха много хора. Дори и нетко се сети да си купи. Но както казах, там в галерията нещо няма много спомени. Стигнах се до Хамелеон. Хамелеона беше поръчкова работа. Тогава бяхме доста шумни и се очертаваше някакъв смисъл, шумни, интересни, и всички не знаеха, искаха да се докоснат до нас. Наближаваше конгреса на комсомола и ние като млади хора, комсомолците решиха, че те ще не използват за реклама. Може би да покажат колко са свободни българчетата. И ние им показахме колко сме свободни, като измислихме Хамелеона. Надали сега има някой. Но може би има и хора, които са били комсомолци. Но правенето на Хамелеона беше истинско предизвикателство, защото беше огромен. Трябваше да го направим предварително, за да можем да го разглобим и да го монтираме там пред НДК, където беше и конгреса на комсомола. Идеята отначало беше да се направи от тези билетите, комсомолските книжки, да се направи една фигура. Отначало имаше друга идея, после някой предложи да се направи Хамелеон и това беше блестяща идея. Така че като ги закачихме, да може вятъра, те бяха отгоре червени, драконово червено с златно, и когато се отваряха, ставаха светло-сини. Така че, като се щупи леко, техниката беше така, че за да може вятъра ги правеше Хамелеона или кърваво, драконово червено, или светло-сини. Идея беше идеална. Имаше много колеги, които правеха какви ли не глупости, но Хамелеона просто беше нещо изключително силно, мащабно, и аз дори нямам спомен, имаха разни там Димитър Грозданов, други се опитваха нещо да направят, изключително тъпи глупости. Но както и да е, политическият ефект беше страхотен, от цяла София донесеха всичките си награди от комсомола, комсомолски книжки, огромен ефект имаше цялата работа, и разбира се, той завърши по един брилянтен начин, комсомолците го подпалиха и той изгоря. Това беше прекрасен завършик на една прекрасна работа. След това се стига до града Утопия. Значи, правихме една изложба в Нотингам по... Обидиха на да отидем там, поканиха на... И това не беше голямо приключение, защото участвахме този път с картини. Настана един момент, поканиха ни, това беше бившата съпруга на Стифа, поканена в Нотингам, заедно с нас да участва в една изложба, града Утопия, където гостувахме на ректора на Нотингамската политехника,
Оговорихме как ще бъде изложбата. Обикаляхме и с пъповите на Нотингам, за да се изучим как се пие бира, от кого, какви срещи. Разбира се, ние бяхме много демократично настроени и в нашата група имаше всякакви и гейчета, и гейове, и красавици, и така нататък. И ние ги поканихме на нашата българска вечер, за разлика от ректора, който тамошният ректор покани само нас и една китайка. Но ние поканихме всички, едва ли не чистачките в Нотингамската политехника. Той беше доста шокиран, но му хареса гроздовата ракия. Всички на другия ден бяха с главоболие. Англичаните, като се напият на другия ден, казват, че са болни. А ние си продължихме да си живеем, но там имаше една... За пръв път си живеехме в Англия. Аз бях натоварен примерно да сготвя пълнени чушки. И като отидих и видях в магазина, че една чушка побира около килограм кайма, се отказах. Това бяха едни португалски чушки, огромни, които... О, аз такова нещо, такова животно не бях виждал. След това друго, което ми направи впечатление, сутринта каймата струва примерно 2 лири, на обяд струва 1 лира, вечерта струва половин лира. Такива неща за пръв път виждах. Освен това, бирата се оказа много хубаво нещо. Не само като нашата тук, която продаваха, но там имат. Разбират от бири и не случайно пият бири. Но имахме там много приятели. Точно тогава някаква българска фирма беше пробила в износа на българско вино. И всички англичани пиеха червено вино българско. И бяха приятели на България. Сега не знам защо. Нищо няма там такова отношение. Друго нещо, което не шашна, беше един ден, както се бяхме размазали в общежитието, такъв звук не стресна, а то се оказа, че това е алармата за пожар, което виеше и свирише неистово, от което мен ме стръхна косата. А имах доста голяма коса и брада. И се оказа, че Андреев запалял неговата прочута пура и тя издействала тази аларма. Всеки случай тогава се ужасихме, не бяхме чували изобщо за такива ограничения. Другото нещо, което правихме, е, че участваме в един магазин фонда на СБХ, но там също нямам спомени. Аз галериите и тези неща, които са на група града, някак си не са ми били интересни. Много беше по-интересен живота в Нотингам, много беше интересно, когато обсъждахме нещата, както ги правихме. Между другото, аз тогава почнах да проявявам някакви строителни умения, конструктивни умения, както и менеджерски умения, които се оказа, че са някъде дълбоко скрити в мен и аз доразвих. Това ми помогна много в изграждането на арт-центъра. И дори ще кажа, че тази година продължавам разширяването на арт-центъра и то ще стане на много сериозно нещо, конкурентно нещо. Така че мога да си правя галерия, дори няма да ми трябва галерия от сорта на квадрат 500, където ми предлагах в галерия 500, където е по-тъмно от тунел да правя изложба. Ще си направя галерия каквато си искам. Аз съм такъв. Старая се да съм независим, честен, за да изпа спокойно. Забравих нещо, това беше една бърза изложба на тавана на Дари. Дари беше брат на тогавашната съпруга на Кирил Матеев. И едно гостуване при него, той се съгласи да направи, беше много интересен таван. Това е срещу Министерство на земеделието, близо до зона Б5, където живее. И така направихме една еднодневна ли беше, двудневна ли изложба, на която аз бях представил един гардероб, в който имаше самостоятелен живот. Този гардероб го показваме и сега. Така, стигаме до прекратяване на сдружението. Така и не мога да си обясня какви бяха
причините, но според мен вече почнахме да се омръзваме като двигатели на този тип изкуство. На мен вече ми се правеше повече живопис, а вече бях по-самостоятелен. Смисъл, не исках вече да зависи от тези събирания. Имах нужда да си остана по-дълго в ателието. Имам нужда да работя по-изцяло с живописната материя, да се отдам изцяло. Разбира се, имаше и финансови разни неизяснявания, забележки и така нататък, и така нататък. Както е с всяко нещо, ние запазихме едни близки отношения, без да правим някакви... правихме няколко изложби, но не цялата група, а поединично. Тогава, може би, на него му хареса да занимава с това Нетко Солаков и изцяло се отдаде в тази посока, правенето на съвременно изкуство. Както той сега казва, вече е много напреднал, даже в класацията по-напред от Кристо. Да е жив и здрав. Класации дал Бог, Господ много. Аз съм доволен от тогавашното приключение. Много съм доволен. Живяхме си като момченца, много щастливи и безгрижно и щастливи. Се занимавахме с интересни за нас неща. Както казах в началото, сега нещата са различни и не бих се хванал да се занимавам с това да се търся спонсори или пък менеджери, които да ме вкарат в тая чернилка, която е в цял свят. Защото това може да бъде прекрасна перачница на много пари. Но всичко това зависи от морала на човек.